правя обици. На живо. Ръкавицата ми е... имам 2 леви. Супер, бе! Някой остане. Това нямаме спре. При мен винаги трябва да е забавно. Не може иначе. Не е интересно, бе. Я видим сега. Какво ще се получи? Се получат чудеса. Лепилци. Ръкавичките са предпазно средството, за да не си залепя пръщетата. Случвало се е. Затова си купих ръкавички. Все пак. Страхозе пази.